Демократична република Конго, една непозната за нас дестинация, е най-голямата държава в Централна Африка. С внушителната си площ от 2 милиона 345 410 квадратни километра, тя е втората по големина страна на континента след Алжир и 11-та по територия в света. Редовно попада в списъка на 10-те най-бедни страни в света. Приблизително 3/4 от населението на страната е заето в селското стопанство, а стандартът на живот е сред най-ниските в света. Образованието е крайно неразвито, а безкрайните проблеми в сферата на здравеопазването изглеждат още по-тежки на фона на многобройните тропически болести в тази част на Африка. Макар и бедна, страната разполага с огромни ресурси от полезни изкопаеми. Сред най-важните стоки за износ са диаманти, нефт и кафе. За този далечен от нас свят разказва почетния консул на Република България в Конго Теодора Игнатова, която изпълни обещанието си и донесе автентични кадри, заснети само преди няколко седмици. Уважаеми зрители на Приказки Отделника, тази вечер сме на гости в госпожа Теодора Игнатова, почетен консул на България в Демократична република Конго. Здравей, Теодора, благодаря за гостоприемството. Здравей, Ани. Ани е от Конго. Ти обеща да ни разкажеш, да продължиш да ни разказваш приказка за Конго. Сега тя ще разкаже, че всъщност, когато мъжът е бил жив и е работил, правило по едно дете всяка година. След това той е умрял и тя останала с децата. А сега тя какво трябва да направи? С толкова много деца няма храна, няма работа. Каза, дори да можех да намеря някъде работа и да отида да мия съдове или нещо да почистя и така каквото ми дадат да ви донеса пак, за да има какво да ядете. Всичките деца са нейни? Не са всички нейни. Не са всички нейни, но голяма част от тях са нейни. Но те стоят така по цял ден, както виждате. Има ли по-богати квартали от този квартал? Да, има, разбира се, по-богати, с доста новопостроени къщи, високи сгради почти няма, тъй като високото строителство поради вноса на всички материали е доста скъпо. Има, дори пътищата направиха, но това са единиците, които правят един много малък процент от общата популация на държавата. Това са нормални магазинчета, от които нормалните хора живеят по този начин и пазаруват. Ето тази жена пълни някаква сладка течност, те им казват сокове. Не мога точно да кажа от какво се произвежда, имайки предвид и цвета, по който изглежда. Тя също не знае, не е установен произхода на сладката течност, но го наричат сок в малки пликченца, завръзват го, след което там, където има ток и има фризер, го слагат, то се замразява и така някой пак го продава в едни такива легени или кофи на главата си, някъде го разнася и продава. Ето това е магазин, вижте, той има телевизор, има отзад ток, когато има ток, и има фризер и така може да продава различни неща. Защо казваш когато има ток? Често ли се случва да няма? По-често няма, отколкото има, да, Затова виждате, че главно нещата, които там има, са опаковани или са консерви, не се вижда някаква прясна продукция, освен зеленчуците, които са набрани от някъде обикновено свободно. Мляко, млечни продукти имат ли? Не. Много рядко може да се намери. Не отглеждат такива животни? Не, защото те просто не отглеждат нищо за това.
Той казва, че няма работа, затова си е създал собствена фирма, за да може нещо да работи. Така се опитва да работи, обаче кварталът е много слаб и напоследък работата е много трудна. И непрекъснато има проблеми. Ето, той има 5 деца. И опитва се да ги подготви да ходят на училище. 2 от неговите деца ходят на училище само. И опитва се да мисли за бъдещето им. Всъщност там мисли за бъдещето на децата си, май не казва мисленето за бъдещето на децата си е само мислене или да, случва ли се нещо? За бъдещето на децата означава, ако все пак те могат да бъдат в добро здраве, да ходят на училище, това вече е големият успех. Ходейки на училище, в крайна сметка свършват училище, отиват в университет. Ако в най-добрия случай, ако имат възможност. И след това вече ги оставят да си търсят работа, започват да питат познати и така. Това е, което те очакват да направят. И до тук. Също се стараят да строят къщи, както и ние. Непрекъснато някой нещо строи, мисли как да купува пясък, тухли. Те също имат такъв тип, как да кажа, ценностна система като нашата, просто възможностите им са различни. Да има къща, в която да живеят всички. Предполагам, че на всички, които вече са гледали от този момент, им е станало тъжно. И аз може би съм единствената, която гледам така с лека усмивка на това нещо. Тя не е, че е смешно, просто аз знам, че това е така. И тази държава е около 80 милиона. Така че представете си колко много това е така. Но от друга страна никой от тях не е нещастен. Ето го, това е човека, който прави обувки. Има доста такива хора, които имат различни занаяти. Не знам защо шие обувките, при условие, че след малко ще видите дупките отдолу на обувките. Да, с Иван си говорехме всъщност той какво шие. Има ли какво да шие в тая обувка? Ма явно има. Да, продължава някаква трансмисия там да. Останала и той ще шие до край. Добре, Теодора, ти имаш фундация, Touch Happiness. Как каза, толкова много милиони. Не ти ли се къса сърцето, че не можеш да помогнеш на всички? Каква психика трябва да има човек в случай, че живее там, че си среща всеки ден с тая бедност, с тези хора? Ние имаме доста бедност в България, нали? Това е другата тема, която сме коментирали. България не е естествено, това, което виждаме. Разбира се, нищо подобно. Но на фона на това, което виждам, аз съм сравнявала до сега България само от тази гледна точка, че все пак нашата образованост и възможностите на съвсем друго ниво, естествено. Това е ресторант, за да продължа след малко разяснението. Случайно събрали се хора, които работят и се хранят в ресторант. Просто свиквате, че вие не можете да промените целия свят. Може да се опитате да помогнете на някаква част от хората и затова и разбирам тези основни цели и нещата, които аз съм си поставила за цел. Това е букари, имат пиле, това, което е да там е пиле, имат риба, също този сварен пак сготвен зеленчук, който използват. Може да се опитвате да помогнете в основа, т.е. в здравната система, ако може да помогнете по някакъв начин, защото това определено има свой смисъл. Може да се помогне в образователната система, защото това ще ги научи. При тази възможности, които има тази държава, не мога да разбера за липсата на селско стопанство да е развито. Тоест те няма с какво да се хранят. Не говорим вече за възможностите, които казах за електричеството. Той казва, че работи по цял ден, има свое семейство, но няма възможност да се прибере в къщи, защото от сутрин до вечер работи и затова се спират в ресторанта, за да се нахранят и да продължат. И важно е да имат работа, няма значение какво работят. Забелязах, че основното превозно средство е велосипед. Да. Това е пържен маниок, който виждате. За хигиената не мога нищо да коментирам, начина по който се продава храната.
Ето пържат маньок в момента. Това е нещо като картофи. Да, но с по-голяма плътност и по-безвкусно. Но нещо, което расте в изобилие, както в астъците. Стара ламарина, която той изчуква. Прави тези съндъци, за да подменят куфарите. Вместо да си слагат нещата в куфари, могат да ги слагат в тези ламаринени съндъци. Това той ще обясни в момента. Вижте, че това е ламарин обикновено от покриви. Когато вече има дупки, не може да служи, но той изрязва парчета и използва това, което може. Да, това е което той обяснява, че прави да работи. Важното е да работи и че иска да подменят тези куфарите или това, което хората всъщност се опитват да имат вкъщи, за да складират някакви вещи. Той ги прави и продава след това готовите ламарини. Да. Хората на мотори, които виждате, най-често са таксита. А тази жена опакова въглища в малки чували, т.е. тези пакети от големите чували, за да може след това да ги продава в малки разфасовки. Т.е. само за едно хранене, защото нямат пари за повече. Всичко трябва да може да бъде в малки дози, за да се купи веднъж. Може да видите различни, всъщност това беше работилница за дърво, различни неща, които да, все пак има и работещи, виждаме и работещи. Обикновено по един член на семейството работи, най-често мъжът. Рядко се случва жената и мъжът да работят. И това са обикновено семейства, които са по-заможни тогава. Тук всички идват, за да се смелят царевицата. Затова виждате, че някои са с цели чували, други носят това, което имат в тези легени. Хляб. Прави ли се там хляб или това е хляба им? Той е качамак, който прави? Има хляб, който се продава по белгийски, всъщност европейски стереотип, но има използвани белгийците като модел, като бивша белгийска колония. Така че така наречените багети или всъщност по-нашему франзели, особено в столицата ядат доста хляб в франзели, но това са по-нови, не са конгуанци обикновено, това са чужденци, които имат големи пекарни и продават, и продължавам да казвам, че това е все пак за по-заможните. Видяхте как се беше подпрял колелото, вижте, че е свалил седалката, защото това му е начинът да превозва. И може да ходят така цял ден, километри. Спомена чужденци в Конго. Къде живеете? Има ли квартали за чужденци? Да, има естествено квартали, които то не е казвам, че това са кварталите за чужденци, просто това са кварталите за по-заможни, които имат хубави къщи, големи къщи с големи дворове. Дори начинът на живот и стандарта на живот е много по-луксозен, отколкото в Европа. А магазини? Откъде пазаруват те? Имат по няколко магазина, също европейски, с европейски стоки, също така от Южна Африка стоки, които получават, които са много пъти по-скъпи, отколкото стоките, които ние тук имаме. За пример, кисело мляко Данон, малките плодови кисели млека Данон, внесени от Франция, струват около $2,50. Защото водата също често е внос. Всичко е много скъпо, защото главно е самолетен превоза, по който нещата идват. Затова самите те не могат да си позволят местното население нещо, което да ги доближи до този стандарт на живот. Позволяват ли условията там да се отглеждат плодове, зеленчуци, да се развива селското стопанство? Много добре и това са целите на всички всъщност ново управляващи, които идват. Дори сега има нов губернатор на тази провинция. Миналата седмица бях на среща с него и той каза, че това е основната му цел да се обърнат към селското стопанство, защото една провинция, която залага основно на миннодобивната промишленост,
а същевременно няма с какво да се изхранва при условие, че това е държава с толкова огромни терени и възможности, където нямат особени проблеми в климатичните условия. Не може да кажем, че там има бури, не може да кажем, че има някакви такава катаклизми, което да се случва. Това е пред училище, а това е такси. Тези мотори се наричат мотард, им казват там, и това са им таксита, които могат да използват. Тоест майката в момента си взимаше децата от училището. С такси? Да, с такси. Колко човека могат да се качат на такъв мотор? Колкото успеят. Не е лимитирано. Няма ограничение. Да. Ето това момче, което е такъв шофьор на такъв род такси, моторист, т.е. казва колко всъщност е опасно, защото няма никаква регламентираност, т.е. те се движат както искат. Става често инциденти, но че нямат друга работа, която би могъл да работи, и затова се занимава с тази с мотора и се опитва да изкарва прехраната си. Казва, няма нищо друго, няма нищо, което да се случва. Единственото, което имаме, този мотор, и за това работя тази работа, за да се опитвам да си изкарвам прехраната, да купя, всъщност те дори го казват много по-нецивилизовано, просто да мога да си купя да ям и да мога да си купя някакви дрехи. Скъпо ли е горивото там? Каква е цената на горивото? Горивото е по-евтино, отколкото в Европа, но няма голяма разлика приблизително на европейските цени. Вижте, това дете дори не е облечено. А температурите какви са? Залезите са красиви в Африка. По това време каква е температурата на сухия период? Сухият период е всъщност студеният период. Това е характерно, че е студеният период. И нощните температури могат да паднат до 5-6 градуса. Няма прозорци, видяхме вече. 5-6 градуса видяхме им дрехите. Да, панички. Има дървени въглища. А през деня, когато е най-студено, може да бъде 15-17 градуса. В момента вече преходът между двата периода и започва да става доста топло през деня. Но залезите там винаги са много рано, там винаги към 6 вече е тъмно. Да, ние започнахме за това, че всъщност свършихме последната реплика след филма, че той изглежда всичко тъжно, но всъщност не е тъжно. Те не са тъжни, те даже са щастливи. Ние само така оценяваме нещата. И може би в общия фон на филма, всичко, което вие виждахте, нещата са доста шокиращи и не обърнахте внимание на определени неща. Например, от всички тези така наречени магазинчета, киоски, както те им казват, звучеше музика.
И винаги има доста музика около тях. Видяхте децата как пееха и танцуваха, играта, която играеха, беше много така мелодична. Музиката при тях е много важна и аз се надявам, че вие ще може да видите и тяхна музика. Ще имам и възможност да донеса и техни дискове. Но имат нещо, което на мен винаги ми се е струвало забавно. Те обичат да възпяват сами себе си. Тоест, всеки от нас може да си поръча песен. И тя започва на съответния език, защото там има няколко говорими езика извън френския. Може да бъде възпят и възхвалена определена личност. Например, може да бъде песента за Иван и Иван как е забогатял и колко той е добър, красив и какви дела е направил. И така звучи тази песен. Тя е нещо като полуконгуанска, полурап, не мога да определя стила, но е възхвала на определена личност. И това е част от културата, съвсем нормално. По същия начин, помежду другото, се молят. Въпреки че са християни, често молитвите им са точно по този начин. И нека да бъде, те не казват по нас класическия начин едно просто Отче наш, но започват да радят това, което иска да им се случи и си го пожелават така в цялата една дълга молитва. Дори пасторите говорят по този начин. Ани, може ли да ни каже, да я помоля, разбира се, ако може, някаква част от песен, текста само на Суахили, да чуем как звучи. Il veut demander une part d'une chanson, par exemple, si vous pouvez le dire en Swahili. Искате да пее или да я каже? Ами ако може да пее, може и да пее. пее. Les chansons de comme c'est qu'on chante avec les enfants. На детска песен, например, или за възрастни. Каквото тя избере, любимата й песен. Votre chanson favorite, quelque chose que vous aimez? C'est ça, j'ai dit les chansons qu'on chante avec n'importe quoi. Мама Мама Елена. Ça c'est pour les enfants parce que има детска песен, която тя харесва много. Това е всъщност и любимата песен на моя син и двете ми деца я знаят. Mama Elena, shupike bukari na samaki na nyama ya pori, kirisense. Това е за мама Елена, която е изготвила букари, след което е приготвила и рибата и накрая просто така пеят като игриво, нещо, което няма превод. Детска песничка, благодаря ни. Мерси. Мюзисия avec Вале Балканска, Петър Янев, qui l'a appris. Kimbo Kiton, c'est ça. Avec Vital. Oui. Коя е песента? Vous pouvez le chanter? Oui. Тя може да изпее. Това беше песента, която страхотно се понрави на Петър Янев. Той разучи две песни на Суахили, все още си ги спомня. Дори когато беше тук вкъщи, пак ги запя. И това споменавахме, коя песен е тази. Kimbugutu, sesa, atawa mimba, sesa, nikumu punka, sesa, atawa malari, sesa, nikumu punka, sesa, kimbugutu, sesa, atawa mimba, sesa, kumu punka, sesa. Прави впечатление, че няма толкова мелодия, колкото има ритъм. Да, има ритъм, да. Те имат и определено танцуване на тази песен. Забавната част беше, че тогава седяхме в къщи с Валя Балкански и Петър Янев. И той искаше да разучи някаква конгуанска песен. Аз бях с много известен техен журналист, шоумен. Нека да прилича наш вариант на Слави Трифонов, ако мога да кажа така. За да приравня с нещо, който има свои шоута по телевизията. И той, заедно с моя готвач в къщи, пееха тази песен, подскачаха много интересно и се блъскат. Има нещо в целият танц и традиция на тази песен. Какво? Ils sautent comme ça. Какво? Pourquoi ils sautent comme ça quand Vital et Papa Charles sont sautés? Mais oui, et dans Vital, il fait comme ça, c'est pour les enfants qui rigolent. Parce que lui, c'est comme c'est comédien. Oui, c'est pour lui. Oui. C'est comédien. Oui. Il fait comme ça quand il chante comme ça, il saute, après il se tape les fesses, tous les deux, il se tape les fesses et les dos.
Те всъщност задните си части блъскат, за да може хората да се смеят и да се забавляват на тази песен. А какво се пее в тази песен, да ни преведани? Qu'est-ce qu'on peut les traduire, les chansons? Les chansons Kimbukutu ça fait, Kimbukutu c'est ça, on les tape. Това е всъщност това действие, което правим, това блъскане, в което се сблъскваме в него, означава този израз. Трябва да се блъскаме, дори да си бременна, дори да си дебел, дори да си слаб, какъвто и да се, трябва винаги да се сблъскаме. Това е края на филма. Да, това е края на филма. Аз много ти благодаря за това, че ни разходи така по този начин. Разказа ни една приказка, която тя няма край, нито е тъжен, нито е щастлив. Видяхме, че едни хора, които според нашите стандарти живеят нещастно, всъщност са щастливи. Затова не мисля, това исках сега в момента да кажа. Не смятам, че има нещастен край, по-скоро той е щастлив, те живеят добре, за тях те живеят добре. Ние смятаме, че те живеят зле. Благодаря ти още веднъж за това, което ни показа и ни разказа, за това, че ни забрави. Много се надявам, че ще има още приказки от там, защото за нас това е един непознат свят. Център за професионално обучение към едноличен търговец Мексико П. Петър Йорданов извършва обучение с заети и безработни лица по всички схеми "Аз мога повече", "Първа работа", съвместно с дирекция на Бюрото по труда в град Враца и дирекция на Бюрото по труда град Монтана. Фирмата организира обучение по фризьорство, козметика, ресторантьорство, строителство по общо 35 професии. След обучението се издава държавно признат документ, който се признава в цял свят. Едноличен търговец Мексико П. Петър Йорданов предлага фризьорство, мъжко, дамско, дневни, вечерни официални прически, удължаване на коса, промоционални пакети за официални тържества и абитуриенти, маникюр, педикюр, ноктопластика, оформяне и декорации от маникюрист-художник, професионален грим, пробиване на уши, почистване на лице, кола маска цяло тяло с 20% намаление. През 2013 година служители на фирмата бяха на обучение в Германия, което допринесе за по-високата професионална квалификация на служителите във фирмата. Адреси на фирмата: град Враца, улица Лукашов, Дом на красотата, телефон 0897 04 61 48 и град Враца, ЖК Дъвника, салони Мексико. Телефони 0897 08 61 48 и 0897 03 51 68.